Здравейте, аз съм доктор Димитрина Гулева и съм дерматолог в iClinic София. В iClinic разполагаме с широка гама технологични устройства, които ни помагат да лекуваме голям брой дерматологични състояния. Този месец в iClinic имаме кампания относно третирането на белези от акне, като наблягаме на индивидуализиран подход с индивидуални консултации. Белезите вследствие на акне не са опасни, те са страничен ефект от един възпалителен процес, но създава много социална изолация, особено при подрастващите пациенти и повечето от тях точно това ги води в кабинетите при нас. Белезите от акне могат да бъдат премахнати, но при всеки може да бъде с различна продължителност спрямо резултата, в зависимост от тежестта на самите белези. Най-доброто време за терапия на белези от акне е през октомври, есента, както и зимния период. Именно за това кампанията ни е през октомври в iClinic, в София и в Велико Търново. Тъй като белезите от акне създават голям социален дискомфорт, дори изолация, особено при подрастващите, ние сме на ваше разположение и не се притеснявайте да ни потърсите и да ни се доверите.